Ало? Къде се намирам? Какво се случва тука? С тези градини и полета. Че ми много съмнително нещо. Добре, как си иде? Нека да продължавам напред. Това ти вие ли сте, бе? Вие ли сте, бе? Здравейте! Нещо видео ще играем на някакъв сървър. Известен. Като цяло, това е survival. Ако искате, лайкнете, харесите, нали, няма да откажа. Окей, нека да започваме. Като цяло, с някакъв случайен човек от Discord ми каза да започваш да снимаш. Аз снимах, включих си Minecraft и изведнъж се озовах тук. Добре, нека да видим. Аз ще си продължа така малко напред. Така ще си погледна дърветата. Да, сега ще видим какво ще. Да започнем да вървим. Хора, малко така повървях си. Учвам. Ало? Какво е това? Кой си ти? Ало, да. Ало, кой си ти? Добро утро. Добър ден. Няма бягане от тук. Бордера е тук, съжалявам. Няма бягане. Какъв е живот? Дойдеш ми тук, няма тръгване. Сбира някакви неща. Мерси. Автоматично вече ставаш ми. Аз моята стъпа. Тъжно. Добре, къде се намираме? Какво става? Накратко овци, много тежко, ферма, къща, фармане. До гроб. Няма свобода. Добре, ясно. Без цяло трябва да го приемеш. Това е новият ти начин на живот, фармане. Бордера как се увеличава? Всеки епизод, всеки лайк, сабскрайб, неща, коментари е равен на 1 или 2 блока към бордера. А днешния епизод трябва да го увеличим на 374, ако не се лъжа. Разбрахте ли, хора? Ако се абонирате, харесате, лайки, нещо. Само ако ще достигнем от там. Да. Сега няма, аз сигурно повтарям за трети път мане, че не мога усилия това, окей. Добре. Аз ме трети дам някакви неща. Проблема, че нямам нищо почти. Ето малко броене. Мерси. Между другото, не че така много ми отива. Да, между другото. Стой са, ети дърво. Лип ти трябва за нещо, ети лък. Вярвам, че нещо от това ще трябва. Добре. Ети цветя, ако ти трябва, ще им прекалено много. Тим не ги заседа, не знам. Тежко спадане. Да. В днешния епизод трябва да направим няколко важни неща. Да. В Недъра. В Недъра трябва да отидем. В Недъра? Аз още не съм намерил айрон. Буквално. Недъра вече. Това много бързо. Нападна цвет. Тръгна се завинаги. Добре. Лисица. Дай ходим да купаем. Аз сега почти никаква храна, сега ще измислим. Да. Нямам храна, ли? Нищо не сме видели. Почти сигурен, че може би имам. Само да търпи кравите, защото съм малко. Мисля, че май се появил някъде храна в инвентаря, но не съм сигурен точно откъде. И аз така, ето, че малко проблем стана тук. Стой малко. Ще го измисля, стой. Така. Еволюцията. Да. Това между другото не знам. Това е може да стъпи върху него. Добре, че само изпъка малко храната, която магически се появи в инвентаря, не знам си къде. Да, и аз така не знам откъде се появи. Просто се спална. Да, така ще ти добавя още малко. Скъсвам вълната и така килимче. Двойна врата, много яко. Яко. Ти малко айрон. Искаш си кажеш нещо. От богатство. Не, между другото, така, ще си го запазя по-скоро, защото аз много обичам да, по принцип, аз съм един миньор по душа тук. Перфектно, значи съм тук. И като цяло малко, винаги си пазя айрона за още кирки, по принцип. Така че... Мисля, че нещо мириш така на увеличаване на бордера. Очаквам това се пече. Май да, знам. Май. Вече... Мисля, че май време вече малко бордер. Да. World Border. Колко блока казах? 300 и няколко беше нещо. Време. Къде хора харесват, абонира се, споделете там всички прости да му ставаше World Border и най-вече да превратим тази поредица, защото вече това мъчение. Да. И сме за 374 секунди да се увеличава. Ето така. Яко. И...
В момента борда се увеличи, а ние ще еволюираме някъде към портал. Ма то вече става такова. Ще да ги наспя обаче, защото да, стана малко тъмно. Верно си. И ще стане само проблем. Добре, остана в печката. Ети половината храна. Да, това ще бъде. Не, малко мерси, мерси. трудно. Добре, да копам някъде, да ми не остана. Ей, Мислик. добре. Добре, има една пещера. Насам ми се чуеше. Ето някъде беше. Минал епизод ходих да копая. Ама не можа да взема много, защото имаше 300 милиона крипари там. Аха, имало ли лоши хора? Имаше много лоши. Има един черен господин. То, между по-вчера фарим доста ендърмени. Ендърпери. Това може да знае някой друг епизод. Добре, тук е малко тежко положението. Юпи. По-скача водата. О, да. Казах, че лоши хора. Много лоши хора. Ела бе. Ау. Така. Добре, бро. Факли нещо малко. Аз имам. Ети малко. Ети половината. Метнах ти. Мерси, стой така си. Оп. Аз ще те насам. Кол. Задръж shift и копай. И ги чупи всички на Аха. Яко. Това съм направил супер миньорско. Той е много агресивен. Много са агресивни тея. Нали? Ау. Какво ми скачате всичките тука? Така. Бързо ги слепахме. Да. Чакай, че аз съм тук на 3 сърца, малко лошо. Яш нещо? Ям. Добре, готово. Какво се случи тук, бе? Само шайран. Аз взех малко кол. Бързо изкараш от пещерата. И ще идва. Пак. Оп. Готово. Сам. Сега търсим лава по-скоро. Това е много далеч. Това не е много добре. Абе, да потърсим. Хоп. Ще имаме лава. Крипър! Той те следи теб. Ето. Чум зомбите някъде, значи има пещера. Нека е на лава. Ето някъде се чуват. Ехей. Абсурд това да го стигнем така. Тук някъде се чуват. Не, отгоре се. Да, явам сам. Много спидър нещо, да. Някак. Времето на храна. Буквално в този случай времето на храна ние няма много. И тук още такова малко. Да, ще правя малко. Добре, да ходим надолу. Надолу. Оп. Прилепче. Сега търсим лава само. Намерих айран. Яко. Да, видя. Това си имам флант, имам 13. Аз имам 8. Кол. Това заболя малко. Окей. Маре, как има едно место с лава, бе? Това е супер нереално. Зомбите чувам. Не. Да спална го. Тъче. Има още айран. Така. Ето. Чакай, че ми се привиде лапис. Тук за малко. Лапис ли? Да, за момент. Аз тук намерих кака мината тука. Не знам тук най-редкото нещо в този свят сигурно са диамантите. Буквално не съм намирал никъде, съм копал супер много. Това е най-редкият материал. Аз съм Ей го лапис. Вече тук малко тежко положението. Знаеш какво? Я да се зараби този крипър. Така. Точно така. Още айран. Крипър! Къде бе? За теб беше. Опа, извинявай. Няма нищо. Оп. Че съм си правил малко факли. Да. Че е лошо. Един стаки нещо. Мале, как няма никъде? Лава, това буквално нереално. Ето, че нямам такова, нямам лампиони. Лампиони. Аз имам стаки половини, ще ти дам. Аз си направих. Къде имам лапис, така. Аз бавя съм симпъл тъпато между другото. Не сигурно дали може да се плачваме. Да. Добре. Как няма никъде лава, бе? Това е много нереално. Не знам. Може би не смотриш много надолу. Аре, Мари. То просто тук някъде се намират. Като май ще заболи малко. Надолу, я гледай какво става тук. Водичка. Лоп. Вече има зомби. Зомби.
Намерих диаманти. А! Отгоре. Помощ! Ще умра. Да, и аз. Много сърце съм. Тук всичките зомбита ми дойдоха на мене. Някакъв крипър и скелет ми случиха на главата. На мене обратното. Ами аз нямам вече манджа малко, нямам. Да, и аз нямам. Добре, поне има диаманти горе. Поне има диаманти, поне това. Аз ще ги взема. Окей. Въобще, Аз имам май колко имам. Имам 32 айрон. Как имаш ли изваряне? Имам 32 айрон. 27 лапис и 5 голд. Окей, аз имам 21. Като се върна аз ще успея, ще успечем. Аз съм на 2 сърца, не знам за теб. Ами, Чакай, че се няма стреснах. Мисля, че някой ми е скочил на вежите тук. Ще да е лошо. О, лава! Добре. Намерила? Да, тя. Тя не е... О, зомби. Не, ще стигнем с че. Я да видим. Умри. Поне свърши някаква работа лък. Да. Добре, тук не знам дали ще стане да направим портал. Вижте, тук има такова. Значи имам 3 диаманта, които спахме буквално току-що. Направи си кирка или Да. брадва. Нещо е такова, в смисъл да ги... Защото те лава нищо не да ни свърши като цяло. Добре, ще направя една диамантна кирка и... Аз малко ще осветя тук. Окей. Чум Това ще не ме скелети. Аз минавам към моя миньорски живот. Копа на обсидиан 24 сен. Майко, колко се копай. Защо ми известно време? Какво казвам? Викам, че отнеме известно време. Да се бърза един портал. Да, аз тук виждам нещо, ама нямам факли. Ела си дам, аз ще. Нямам пиони. Тъжно. Оу! Какво стана? Прилет ми скочи на веждице. Вже аз го чух. Секунд. Ети точно. Лампиони. Лампиони, да. Че намерих една много добра пещера отгоре. То колко трябва за един портал? 10 ли беше? 8 май. Как 8? Не знам. Еми то... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 10 са, да. Да, 10 са. Защото долу са 2, отгоре са 2, 4... Да, 8. 10 е. Аз по 3. Не, кога клираше ми с 3 обсидиана. Добре сега. На кого съм беше? Колко са вече? Имам 6, окей, още малко. Чакай, зомби, стой. Ти къде изчезна? Бия се за зомбита, които не са приятели. Оп, не, Ти сваряме живота, докато аз стои копая. Да. Не. Също ти е фалата. Долу още 2 остана. Ами аз всеки ме отида. Аз се боря за живота ми. Да си изкача. Аз си им най-добрата храна, имам ротов флеш. Най-добрата се храна. Ехе. Абе ще свършим работа, поне да не умра веднага. Айде, това е нещо пенска. Добре, готово, има за портал. Добре. Ти къде тръгна? Нагоре по водата имаше. Охо, злато. Още тръгна насам. 9 злато. Вие какво става? Аз ги осветявам тук трябва. всичко за диаманти. О, и чувам паяк. И тук отдолу... Тук е много забутано. Чакай, енчантмент паяк ли чука какво? Не, каза, че има много паяци, че има много... Енчантмент паяк. Интересен паяк ще е това. О, за малко фалата. Как ще я си сипя? Тук няма нищо. Тук има нещо. Аз се осветявам пътя, че иначе е лошо. Ой, ти тръгна в едната посока, с тръгна в другата. О, скелет, далеч от мен! Махни се! Аз го суровах един. Аз съм на 2 сърца, не знам за теб. Аз съм жива. Убих го, застрелях го, това е просто. Крипериус. Даде ми лъка му. Който не струва за нищо. Окей, яде да видим. Колко раби има? Тук има два. Гледате една магия е така как се оправи. Това май го чух. Да, една теория. Нали знаеш меда пчелите? Аха. Това дава ли някаква храна? Аха. Не, умри бе! На половин сърце съм. Не, далеч. Какво така? Диаманти! Вземе ли диаманти?
знам да обиколих цялата пещера. Никъде не намерих диаманти. Буквално Колко? излязох от 7 диаманта! Как 7 бе? 7 и умрях. Взели ги поне? Аз взел Да. съм. Еми аз седнах към къщата. Че аз малко умрех. Малко тежко умрех. Я чакай. Значи аз имам 38 айрон, 7 диаманта, 9 голд. О, и 27 лапис. Ами, пускай всичко се пече. Пускай голда, ще ни трябва сега ходим към недъра и така. Окей, тук пускам голда. Лаписа къде го оставя? Но често някъде. Няма значение. Не е от много голямо значение. Окей, тук. Аз също спомня една теория. Вие дали че ли ти правят каквото и да е. С 7 ще си направя една кирка. То ако намерим такова, мисля, че с тези диаманти ще си направя една кирка. Окей. За да ми останат 4. 4-те ще ги оставя в честа. Окей. Така. Ти малко армор. Ще направи. Ето. Така. Мерси, така. Ще само правя една бутилка, сега искам да видя. Това дава ли някаква храна изобщо или просто скам? Защото знам, че може да вземеш мед в бутилка. Ако дава храна би било хубаво, защото ти или буквално постоянно правят мед. Сега свършвам. Отиваме тук. Окей, ето. Добре, направих една бутилка. Не ме чупиха от бой, така че сме окей сега. Я, давай някаква храна. Окей, аз си Не лаписа. е толкова голям скам. Оставих. Мисля, че май си имаме някой, който ни дойде на гости. О! Имаме домашен любимец. Май си имаме домашен любимец. Ей, манджо. Това беше най-бързата смърт на домашния любимец. Аз се стреснах от него. Така. Голд имам 2. Окей, значи ще ни стигне. Да, ще стигне. Ще направим няколко трейда, ако намерим пиги. О, да. Аз съм си правил малко по-време. Ще превъртим тая поредица. Я чакай, Няма аз много малко трудно. ще почупа дървета със всеки случай. В смисъл да имаме материали. И с shift. С shift. Директно да се чупят цели. То така е много лесно, бе. Удобно. И че има супер много време. Да знам. Тя просто не е много лесна, защото всичко е затворено и става супер бавно, защото става още по-бавно. Аз вече Добре, събрах много стак. Стак. Да. Аз един път бях решил, че просто ще изчистя всичко около къщата. И буквално събрах около 6 стака дърва. Ой, Всички бяха похабени в това да прекъднеш аз тях. ама вече брадвата умира. Ами чупят се доста бързо брадите. Дай сега да заседа тя. Някакъв златен армор. Бутуши нещо. Дай бутушите са най. Ето такова дърво ще заседя. Окей. Аз ги съдвам също, защото... Имам почти Ако 2 така стака. само- Ето ти единия. Благодаря. Ети буките. Мерси. Така само махна това. Само ще си направя една брадва, че... Гучи обувки. Това са гучи обувки. Да, от скъпото. От скъпото, златното. Я бе, остава фермата. Окей, не е това само. Аз ще взема още така да си имам айрон. Така. Така. Айде там. О, обаче този не е доста бърз. Бях в сурата къща. Нищо, окей. Ами, аз мислям, той влизам в недър. Вземи си малко айрон, в смисъл към 8 айрон да имаш. Аз имам 8. Имам 15. Имам 15. Ще стигне. Ще стигне. Само сложи ти профили да се спекат и ще правиш малко печки. Да, вземи голд. Голдът ни трябва. В мене. Така се сложи рано спече. А не с толкова с ето това така. Имаме лампиони. Добре. Да, манджата ни трябва. Сложи се. Ще пообикаля малко. Аз така малко ще погледам за... Ще тръгна да пообикаля малко за дървета, да. Да, за дървета. За дървета малко. Тук виждам няколко дървета. Тая гора. Да, аз нещо виждам. Аз виждам едно дърво. Охо, бе дървета така. Така. Ще стигнем. Ще стигнем някъде за храна. Поне да влезем и да излезем без да умрем. Би трябвало да стигне. Аз той, че аз тук малко умирам. От какво?
Още 3 такива бучета ми трябват и смърт. Аз съм полугром в момента. Нямам даже храна с хилна. И аз. Не бях жаро. Дървото почна да бяга. Да. Учителите почна да бяга. Дървото почна да бе. Това е много умно. Имам 16. 16 дърва. Аз имам едно. Как е добре? Еми не извадих късмет. Нещо, че не мога, Ясно. че на огъня дърветата могат да се печат. Много ли? А, да. Да. Прямо, че можеш. Не знам, просто това не го ползвам. И се остава много по-бързо. Безкрайно време. Ами аз ще сложа. Аз сега спомням се добре до къщата, защото имам 3 бучета и всеки момент вече ще ми се прави вторите яма отичам. Аз съм така да чакам го. Така. Да. Ако помня къде беше къщата. Тук някъде ме. Ето. Върнах се някак си. Пълно ще направим кравите. Аз ще не Ами, спя. Окей. Че лошо. Аз сложих малко паржоля на огъня. Да има, да се готви. Да. Къщата се качем. Ехе. Много парчуля. Нещо. Зато е готово. Това ще го разделя на две. Мисля, че сме той. Само сега да вземем. Храната има ходим към недър. И аз така ставам тук половината. Сега тук ето това. Това. Така. Ето. Да. Е, Абе, май този път Не, малко не, се не. поразвихме се малко. Да, определено. Иначе Да. мерки диаманти. И аз Няма също. някакви диаманти, 7. Да. Еволюирах ги. Да. Моите диаманти ги инвестирах. Ето тук. Ето И това аз ги така. инвестирах. Имам още 4 Няма тук. Еги тук още 4. Пуснал сега. Скачали се. Това е готово. Те Окей, ти че... е първи. Така ще ги оставя така. Мерси. Не сега се скочат по две. Взимай ги и да ходим да видим какво става в недър. Да видим дали е топъл недър. Да. Обаче ако той епизод стане прекалено дълъг, и се го отрежа на две. Да, между. Това ще е много добре. На 2 части. Аз мисля, че другия епизод. Да, мисля, че следващия епизод трябва да ходим в Недъра. Да, и аз така мисля. Добре, Аз ще значи... знам, че си направя аутрото, е тук, да. И аз така. Чао, за мен. Чао, се Окей, аз ще го направя така. Окей, хора. Сега. Ако това видео направи колко лайки? 20 лайки. Влизаме в Недъра. Експлорваме и в следващото видео ще отидем в най-хубавото. Фенда. Окей, ако сте харесате, абонирайте се, лайквайте. Аз бях Никол. От мен. Чао, чао и до нови срещи.